Как се чувства един ветеран, който обаче е запазил спортния хъс и добрата си форма на Шуменско плато 2020? Чувствам се прекрасно. Състезанието е много добре организирано, трасирано чудесно. Въобще, винаги, когато съм участвал на тия състезания, е било от най-приказните ми карания. А първо или второ включване ви в Шуменско плато? Може би четвърто или пето. Познавате добре района, какво носите? Не. За съжаление не го познавам, но вярвам предимно на организаторите и на трасе координатора. Трасето е подготвено перфектно. Просто няма как да се загубиш. Имахте ли инциденти по време на карането днес? Не. Никакви. Добре ли бяхте обезпечени с храна, с вода? Това знам, че е важно. И ми да, на мен за 20 км една бутилка от 500 мл ми е напълно достатъчно. Изкушихте ли се да се включите в 40 км или нямаш така дилема при вас? Групата ми е рискова, в смисъл такъв, че съм на 61 години и 3 месеца зимата не съм карал въобще. За да се подготвя за по-дългите състезания ми трябва време, зато и прецених, че трябва да се пусна на по-късата дистанция. Още повече през полета май имаше едни ограничения за спортването заради коронавируса. Точно, да. Да. С каква подготовка влязахте все пак? Не мисля, че сте станали от масата и сте тъгали директно. Не, към не от масата, може би 2 месеца по-активно каране. 2 месеца. Като моите стартови са насочени от септември месец нататък. Какъв велосипед карате? Какви са плюсовете му? Ами, велосипедът е Scott Spark. Изцяло къстъм. Аз съм си го събирал, сглобявал. Какво освен лекотата е важна в един такъв проект? Важна е и здравината. Важна е и здравината и да ти пасне, да можеш да го управляваш. На каква сума възлиза един такъв успешен проект? Защото няма как да не е успешен, след като ви води в челото. Е около 10 000 лева. Той участие в този състезание посещавам на Ивчо, Майя и Венци Венкови, които са ми много близки от Шумен. Първи братовчеди са ми. Ще успеем ли да ги видим и на самото такова издание? Защото зная, че има много хора в Шумен, които подкрепят такъв тип събития, но не винаги успяват. Да, с удоволствие биха дошли, ако им се бях обадил, но все пак се притеснявах да не ги зли поставя и да не успея да се класирам.